Младежкото движение за права и свободи от създаването си до днес е неделима част от Движението за права и свободи. Едновременно с изграждането на структурите на ДПС се създават и първите студентски дружества в университетските центрове. По-късно се ражда идеята за създаване на единна младежка организация с централизирано ръководство и през август 1998 година в град Шумен на първата национална конференция на младежите в ДПС се учредява Съюзът на академичните и младежки дружества. След активна организационна дейност се стига до провеждането на втората национална конференция на младежката организация на ДПС през април 2000 година в град София. Взема се решение за преименуването на организацията в Младежко движение за права и свободи. Днес със своите над 24 000 членове и структури в 70 на 100 от страната, Младежкото движение за права и свободи е най-голямата младежка политическа организация в България. Младежко ДПС е възможност за развитие на българската младеж. Превърнах идеите си в реалност. Младежко ДПС дава самочувствие, либерална перспектива и възможност за развитие. Да напишем нашата нова история. Лично за мен това е кауза. Младежко ДПС е равен шанс за всички. Младежко ДПС е развитие за Република България. Младежко движение за права и свободи е нашата естествена среда, която ни дава свободата да действаме и учим. Намерих съмишленици, с които искам да променя нещо в тази държава и да я водим към по-добро. Младежко движение за права и свободи не може да се разглежда отделно от Движение за права и свободи. В бъдеще Младежко ДПС трябва да стане ярък изразител на мнението и потребностите на повече млади хора и те да го припознаят като техен говорител и самишленик. Работата с тези млади хора е предизвикателство за мен. Младежко движение за права и свободи трябва да се превърне в еманация на модерна младежка либерална политика. Сега след 20 години можем да кажем със смелост, че имаме най-голямата младежка организация не само в нашата страна, но и в Европа. Това е една конкурентна среда, където всеки един амбициозен млад човек може да реализира своите мечти, да постигне своите цели. Ето защо ние сме най-мощната младежка политическа организация в България. Именно това ни дава основание да се чувстваме единни, знаещи и можещи. Младежко движение ДПС е най-голямата инвестиция в персонален план за мен, защото в тях е кодиран знака за бъдещо развитие на България в европейски контекст. Младежкото ДПС означава визия за развитие на България, визия за развитие на всеки един от тях в европейското културно, политическо и икономическо пространство.